Мисия България продължава, а ние отиваме в Испания, за да видим как активно се готвят за предстоящия референдум нашите сънародници или дали активно се готвят за референдум. Повече информация за подготовката ще получим от Кастейон, нажив в Мисия България, Светломира Костова. Здравейте! Добър ден! Здравейте! Може би е редно първо да кажем колко са българите в Кастейон. В Кастейон има около 200 българи. В цялата провинция Кастейон официално са регистрирани около 1500. Като участник в предишните избори есента за парламент се постигна една активност между тия 200 човека, които основно практически се познаваме, може би около 130. Като разбира се, тогава изборите бяха по друг начин популяризирани, говореше се много за тях. Сега отново отворихме секция, затова е необходимо да се подадат 40 заявления от даденото населено място. Подадахме ги на време, всичко е наред, изборната секция е организирана, материалите пристигнаха, също така инструкциите за това как ще бъде проведен референдума. Единственото, може би, което този път няма да се случи, е висока изборна активност. Аз лично така го виждам, защото хората просто не са информирани. А предишни години вие казахте, че това не е било по този начин, че е имало наистина по-активна информационна кампания. Как са народниците ни в Испания коментират липсата на такава в момента? Коментира по простата причина, че източник, от който можем да бъдем информирани, са медиите. И когато в медиите не присъства подобна информация или да го наречем, присъства много малко, който иска, разбира се, може да я намери, практически тези избори не са популярни. Те не се... дори не се знае, че има избори. Че има референдум. Избори не, този път е референдум. Тоест, смятате, че нашите сънародници въобще не са информирани, че това право те да упражнят своето право, въобще не стига до тях. Тоест, има някакво... Разчитат на медиите не стига. Аз лично съм информирана повече от социалните мрежи, от приятелствата, които имам в България, от това, че следа живота, но моята информация определено не е от медиите. Поред мен не само в медиите е проблема, естествено и в тях, но и политическите сили и институциите в България също изглеждат безкрайно незаинтересовани от предстоящия референдум. Много е плашещ този референдум явно. Не му дават никакво значение сякаш. За медии също така разбирам естествено гласността, която дават медиите на политическите сили. А политическите сили определено никой не се ангажира. Абсолютно никой не се ангажира с ясна позиция по референдума. Това как ви кара да се чувствате? Обижда ли ви по някакъв начин? Определено да. По простата причина, че живея в два свята. Аз съм тук от 2000-та година. Никога не съм представила да съм част от България въпреки това. И се стигна така, че аз наблюдавам процесите както в България, така в Испания. И на последните избори, кметски в Испания, на мене ми беше дадено правото като резидент на страната и гражданин на Кастейон да гласувам за кмет и да избера дали да го направя с отиване до урната или дистанционно, чрез писмо, което е сертифицирано, в смисъл има сертификат. Има тази възможност да се направи, без да излеза от къщи и да отида до урната. Тук получих това право, тук бях информирана за него и в крайна сметка правото да го направя в България, гласувайки на един референдум, не се популяризира. Ние дори не знаем колко българи са в чужбина. Данните са много противоречиви. Това също до някъде показва незаинтересованост. Според мен са повече от 1 милион и 500 хиляди. А освен това... Да.
А освен вас, някой друг опитва ли се да информира българите за референдума и за възможността да се гласува по електронен начин? Когато се събираме, понеже ние сме малка асоциация и го правиме заради нашето българско училище, съботите, покрай дечиците, които имаме, се събираме родители и тогава, да, обсъжда се, опитваме се помежду нас да... който знае повече да каже, но истината е, че не сме голяма общност. Когато не сме голяма общност, е трудно, освен чрез гледане на телевизия и естествено, още веднъж казвам, социалната мрежа, да се информираме добре. Тъжното също така е, че гледайки нещата, не само от политическите сили, не само медиите, между самите българи, които живеят в България, също до някъде има негативно отношение. Това не бива да се крие. Но може би е точно по същата причина, че никой не успя да обясни какъв е смисълът да се гласува дистанционно или електронно. Достатъчно просто е да се каже, че светът върви напред. В много държави от Европа това се пробва. Прави се на местни избори, прави се в Франция, в Испания. Лека по лека тази система навлиза. Един ден тя ще навлезе и в България. То е като да кажеш, че се отказваш от топлата вода или нещо, което е не... при всички положения за мен ще се случи. Света върви в тази посока. Ние наистина сме на същото мнение, че електронното гласуване е рано или късно, независимо от противниците, които се опитват да убедят хората, че то е нещо, което не е хубаво да се случи. Ще се случи в крайна сметка. Да, и защото е достатъчно просто да се обясни на хората, че това им дава свободата да гласуват, независимо къде се намират. Това е една свобода и едно улеснение. Ние ви благодарим за това включване. Гласувайте на референдума, продължавайте да популяризирате предстоящото национално допитване. Ние също ще го правим в ефира на BIT. Го правим. Да, така че наистина призоваваме всички да гласуват, за да успеем да съберем тези 3 750 000 гласа, които са нужни, за да бъде успешен референдума. Сега емисия продължава, но преди това ще видим къде българите в Испания ще могат да гласуват на предстоящия референдум.